Здравейте! В това видео ще говоря за химично равновесие. Искам още преди да започна урока да направя едно уточнение. Ще си позволя да използвам някои сравнения, съпоставки между химичното равновесие и някои неща от ежедневието ни. По принцип няма да е абсолютно точно това сравнение, но надявам, опитвайки се по този начин да ви представя химичното равновесие, да е по-лесно и разбираемо за учениците. Да обърна внимание всъщност какво означава думата равновесие. Какво значи равновесие? Идва от равна тежест. Знаете все още, че по пазарите на места може да се видят тези старите кантари и когато имаме от едната страна някакъв плод, а от другата страна сложиме точното количество тежест, се получава ето това равновесие, когато тежестта от двете страни се изравни. От тук идва думичката равновесие, равна тежест. В случая, за какво точно ще говорим, когато говорим за химично равновесие? Да разгледаме първо какви видове химични процеси познаваме. Ще говорим за обратими и необратими химични процеси. Първият пример, това е водороден пероксид. Той се разпада на вода и на кислород. Този процес протича само и единствено ето в тази посока. По никакъв начин, ако сложа на едно място при каквито условия да поставя водата и кислорода, не мога да получа обратно изходното вещество водороден пероксид. Друга подобна реакция, когато поставим пластинка цинк в солна киселина. Получава се цинков дихлорид и се отделят мехурчета водород. По същия начин процесът протича само от ляво надясно. По никакъв начин не мога от цинков дихлорид и водород да получа пластинка цинк и солна киселина. Тези процеси, както тук, така и в горната реакция, са невъзможни. Поради това тези реакции се наричат необратими. Те протичат само в едната посока и реакцията не може да се обръща в обратна посока. Освен необратими реакции, имаме и така наречените обратими реакции. Какво представляват те? Ако има амоняк, който взаимодейства с солна киселина, получаваме амониев хлорид. В същото време обаче, ако взема амониев хлорид, той се разпада на амоняк и солна киселина. Т.е. протича реакцията амониев хлорид, дава амоняк и солна киселина. Т.е. това, което забелязвате е, че веднъж амоняка с солната киселина може да образува амониев хлорид, а в следващия момент, ако имам амониев хлорид, то той може да доведе до образуването на амоняк и солна киселина. За наше улеснение това не го изписваме като две отделни реакции, а може да го изпишем само в една реакция, просто ще сложим една стрелка на другата посока. Така че реакциите, които протичат по начина, по който пишеме от ляво надясно, се нарича права реакция, т.е. тази, която се движи от ляво надясно, се нарича права реакция, а пък другата, която изписваме с стрелката от дясно наляво, се нарича обратна реакция. Това са така наречени обратими реакции. Те могат да протичат и в двете посоки. В случай, когато говорим за химично равновесие, ние ще разглеждаме само обратимите реакции, които протичат в затворена система. Само искам да обърна внимание, да ви подсетя, че затворена система е система, при която реагиращите вещества могат да обменят с околната среда само енергия, но не и вещества. Да почнем да говорим за химичното равновесие, да видим какво е това химично равновесие. Ако има йод и водород, те си взаимодействат помежду си и образуват 2 мола йодоводород. Същата реакция може да протича и в обратна посока, така че това е една обратима реакция. Кога ще достигнем до химично равновесие? Сега ще се опитам да ви представя нещата. Както написахме преди малко, разглеждаме реакцията, при която взаимодейства една молекула водород с молекула йод. Получава се 2 мола или 2 молекули йодоводород. Казахме, че реакцията е и обратима. Да разгледаме какво се случва, ако изпишем една графика, на която ще наблюдаваме следното. Ход на реакцията, а нагоре ще наблюдаваме как се променя концентрацията на реагиращите вещества и на продуктите. Да започнем да разглеждаме първо как се променят концентрациите на реагиращите вещества йод и водород. Тъй като в началото на реакцията в нашия съд ние сме поставили само йод и водород, това означава, че ние ще имаме доста голяма концентрация йод и водород. Тяхното количество във времето ще намалява, защото те ще си взаимодействат помежду си.
и ще стигне до някаква концентрация, която ще бъде постоянно тук натам във времето. Защо? Защото до същото време, в началото, в нашата система е имало само йод и водород, не е имало йодоводород, така че той ще бъде 0 в началото. С времето неговото количество ще расте и ще стигне после до един момент, в който ще остане постоянно. Защо? Защото казахме, че тук има две реакции. Протича правата реакция и в някакъв момент ще започне да протича и обратната. Ще разгледаме другия вариант. Представете си, че в началото имаме йодоводород. Започва да протича правата реакция, получава се водород и се получава една молекула йод. Тоест, това е правата реакция. В същото време е възможно да протича и обратната реакция. Йода и водорода да взаимодействат до йодоводород. Ще направя графиката. Отново отдолу ще е ход на реакцията. Да разгледаме какво се е случило. От тук отново ще е концентрацията. В началото, в този момент, ние ще имаме много голямо количество йодоводород, защото само той е бил в реакционната система. Започва да протича някаква реакция. Неговото количество намалява, защото той се разпада на йод и водород и в един момент става постоянно. Да разгледаме сега какво се е случило пък с йода и водорода. В началото те са 0, защото не е имало в системата. Тяхното количество започва да расте, защото се образуват йод и водород и в един момент концентрацията остава постоянна. Само да напиша, тук това е водород и йод. В системата това е водород и йод, а горната графика е на йодоводорода. Така, какво наблюдаваме? И в двата случая започваме от някакви изходни вещества, реагенти. В единия случай са йод и водород, а в другия случай са йодоводород. Те са голямо количество в началото и в хода на реакцията количеството им започва да намалява. В същото време започва да работи и обратната реакция. Така че в началото продуктите са 0 и започва тяхното количество да нараства. И в двата случая стигаме до един момент, който е някъде ето тук. Значи ако скоростта на правата реакция е V1, но обратната е V2, то стигаме до един момент, в който скоростта на правата реакция се изравнява с скоростта на обратната реакция. При което се получава точно това химично равновесие. Погледнато отстрани, концентрацията на всичките вещества, участващи в химичната реакция, остава непроменена. Но всъщност протича и права и обратна реакция. Т.е. в момента, в който скоростите на правата и обратната реакция се изравнат, ние говорим вече за химично равновесие. Просто системата изпада в равновесие, защото концентрациите на тези вещества във времето спират да се променят. Сега искам да разгледам няколко особености на химичното равновесие. Първото нещо току-що ви казах. Протичат двете реакции, и правата и обратната, протичат едновременно, протичат с еднакви скорости и поради това погледнато отстрани концентрациите на всеки един участник в тази реакция остава непроменена. Но това не означава, че нищо не се случва. Тоест, водородните, виждате, че в началото имаме два водородни атома и два йодни атома. В края имаме отново два водородни и два йодни. Тоест, имаме две молекули йодоводород, а в началото имаме молекула водород и молекула йод. Какво се случва? Когато двете реакции протичат с еднаква скорост, се случва ето това. В момента, в който водорода и йода се свържат в две молекули йодоводород, в същото време две молекули йодоводород се разпадат до йод и водород. Тоест тази реакция протича постоянно. В едната, в другата посока. И погледнато отстрани, реакцията стои непроменена. Ние имаме химично равновесие. Точно това означава, че химичното равновесие е динамично. Тоест, когато постигнем химично равновесие, реакцията не спира. Постоянно продължава да протича и правата, и обратната реакция. Затова казваме, че първата особеност на химичното равновесие е, че то е динамично. Втората особеност на химичното равновесие. Ако по някаква причина променим условията, нещо се промени, то протича реакция, която да намали това външно въздействие или да компенсира тези промени. Ако обратно промениме нещо в системата, то ще протече съответно друга реакция, която ще
възстанови равновесието. Казва, че химичното равновесие е подвижно. Тук ще се опитам да ви го представя по един нестандартен начин. Представете си сега, че имаме една друсалка. Всеки от вас е виждал друсалки. Представете си, че от едната страна са седнали двама човека. Единият тежи 30 и другият тежи 30 кг. Тоест от тази страна имам 60 кг. А от тази страна ми е седнал един човек, който тежи 60 кг. Имам ли равновесие? Да, имам равновесие, защото от двете страни на друсалката имам хора, които са 60 кг, които сумата от килограмите им образува 60. Представете си сега, че изведнъж покрай друсалката минава един друг човек, който тежи той 60 кг и решава, че той иска да седне на друсалката и сяда от тази страна. Ще се наруши ли равновесието? Да. Ако искаме да го запазиме, то тогава един от тези ще стане и ще отиде от другата страна. Ще седне от тази страна на друсалката и сега какво ще имаме? От тук ще остане 60 и 30, ще останат 90 кг и от тук ще са 90 кг. Тоест, ще има ли пак равновесие? Да, ще имаме равновесие. Това, че то няма да е вече 60 на 60, ще е 90 на 90, по никакъв начин няма значение. За нас е важно, че системата е в равновесие. Точно така и при химичните реакции. Те изпадат в някакъв момент в равновесие, протича едновременно и правата и обратната реакция и в един момент нещо може да промени това равновесие, протича някаква реакция и системата застава в ново равновесие. Точно това показва, че химичното равновесие е динамично. Така се опитах с друсалката да ви покажа, ако някой наруши равновесието, може да го изравним. Например, не е много специфичен, който ви показах с друсалката и хората, може да не е много добър, но се надявам по някакъв начин да може да асоциирате какво имам предвид с химичното равновесие при реакциите. Отивам на третата особеност. Казах, че ако в началото поставя йод и водород, помните графиките, които правех, в един момент протича реакцията и тя изпада в равновесие, когато имаме някакво количество йод, водород и йодоводород. Ако пък взема в един друг съд, поставя само йодоводород, то пак започва да протича една реакция, при която в един момент изпада отново в равновесие, при която имаме йод, водород и йодоводород. Каква е третата особеност? Казва се, че равновесието зависи от условията, но не зависи и от пътя. Какво означава това? Ако аз ви дам само системата, която е в равновесие, по абсолютно никакъв начин вие не можете да разберете всъщност откъде съм тръгнала. Дали първо съм имала йод и водород или първо съм имала йодоводород. Това, което знаете, че системата е в равновесие. Но кое е било първо, никой не може да каже. Това, че ще научквате е друго, но не може никой да каже кое е било началото. Така че системата не зависи от пътя. Тя стига до някакво равновесие, но зависи от условията. Както се опитах да ви обясня нещата с друсалката. Значи аз ако дойда и видя, че хората стоят от двете страни и тя е в равновесие, аз не знам кой е дошъл пръв. Не знам първо дали са седнали тези отляво или тези отдясно. Въпросът е, че в крайна сметка те са в равновесие. Дали са в равновесие 60 на 60, 90 на 90, 100 на 100, 30 на 30? За мен няма никакво значение. Въпросът е, че системата е в равновесие. При дадени условия, например условията, когато са повечето хора е 90 на 90, при други условия 60 на 60, но те са в равновесие. По същия начин и при химичното равновесие. Дали то е достигнато при някаква температура, да кажем 25 градуса или при 50 градуса, то ще е различно, но системата ще е в равновесие. Т.е. концентрацията на веществата ще са различни за съответните условия, но системата ще е в равновесие. Това означава, че зависи от условията, но не зависи от пътя. Равновесната константа е установена експериментално като отношение на равновесните концентрации за дадени условия. За процеса, който виждате на картинката, е написана равновесната константа. Виждате, тук са концентрациите на азота, на водорода. Ето, повдигнати съответно на степен, с каквито молове участват. Ето, водорода имаме 3 мола, затова е на степен 3. Азота е 1 мол, затова не се пише, знаете, на първа степен. Отгоре в числителя са продуктите. В случая нашия продукт е само амоняка. Те са 2 мола, затова концентрацията на амоняка е повдигната на втора степен. Това, което трябва да знаете, е, че равновесната константа е количествена характеристика на съотношението на равновесие при дадена температура. Представянето и чрез равновесните концентрации на веществата се нарича закон за действие на масите.
Равновесната константа е постоянна за дадена температура, както вече казах. При промяната на температурата то се достига до ново състояние на равновесието. При други равновесни концентрации и равновесната константа има друга стойност. Следователно тя е величина, която зависи от температурата и природата на участващите в системата вещества, но не зависи от концентрациите и от присъствието на катализатор. Също така трябва да знаете, че ако в системата участва някое твърдо вещество, то не се включва в израза за равновесната константа.